Към другите теми. Продължаваме промяната. Поставиха условия на ГЕРБ за бъдещи разговори за управление. Настояват още този парламент да приеме три антикорупционни закона, свързани с парите по плана за възстановяване и устойчивост. От ГЕРБ отговориха, че многократно са изразявали съмнения относно прибързаното приемане на закони, предлагани от ПП. Отказват такъв тип диалог. В отговор на идеята на Борисов за джентълменско споразумение преди вота, от ПП излязоха с контрпредложение. Изпращат на ГЕРБ джентълменско писмо, в което настояват спешно да се приемат три антикорупционни закона и така да се даде възможност страната ни да получи втория транш от средствата по плана за възстановяване и устойчивост. В това джентълменско писмо ще кажем, има три закона, които разделят България от 10 милиарда да получи от Европейския съюз. Ако няма да ги приемем, всички да излеземе пред българските граждани и да кажем, не очаквайте тези 10 милиарда, защото господин Борисов се страхува от антикорупционните закони, които Европейската комисия изисква. Асен Василев не скригнава си от думите на Бойко Борисов, че преди 4 години, когато ГЕРБ бяха на власт, не е имало забавяне на евросредствата. При 4 години знаете ли какво се случи? Клановете на мафията се скараха. Преди ние въобще да сме политическа сила, въобще да сме министри. Борисов даде Певски на Магницки. Излязоха негови снимки с един чаршаф и други атрибути, които не сме ги вадили, ние някой друг ги извади. Изведнъж се скараха там за хазарта с черепа, взеха да се бият. Тая мафиотска битка продължава и до сега. ПП поставят приемането на антикорупционните закони и като условие за разговори за бъдещо управление. Как да говорим за управление, като те са готови заради комфорта на един човек да лишат държавата от 10 милиарда лева? Какво управление? Каква програма ще пише? Ще се лъжим на хартия или ще работим реално? От ГЕРБ отговориха, че многократно са изразявали аргументите си против прибързаното законодателство, предлагано от Продължаваме промяната. Посочват, че последен пример за това са промените в Конституцията, които създадоха повече проблеми, отколкото решения. Забелязваме кампанията на Продължаваме промяната да взривяват всички възможности за разговори за редовно правителство и политическа стабилност. Отказваме подобен тип диалог. ГЕРБ ще работи за, а не против. В управленската си програма ПП ще включат идеи, които чуха при учредяването на младежката структура на партията. Младежи за промяната пък получиха крушово дърво, което да засадят и полагат грижи за него. Кирил Петков го определи като символ на бъдещето и споделената отговорност.